Здравейте! Вие сте в предаването Доброхран на здравния портал Здрав живот за вкусни и здравословни рецепти. Аз съм Георги Жеков и днес ще направя едно много вкусно смути с грозде, два вида, бяло и червено, райска ябълка и няколко формички. Една много простичка, много бърза рецепта, пълна с огромно количество полезни за тялото вещества. Райската ябълка има в себе си много калий, магнези, калци и не на последно място голямо количество йод, което е много подходящо за хората, които имат проблеми с щитовидната жлеза. Формици също имат в себе си безброй ценни вещества за гроздето. Всички знаят, че е пълно с такива, затова няма да бъда много словен и ще прибегна към изпълнението на рецептата, която, както разбрахте вече, опа, започваме да разсипваме. Чудесно! Много лесна, много бърза. Слагаме грозденицата в блендера. Уреда на силата днес. Така, ще внимавам, за да не разсипе и останалото. Така, грозденце, грозденце. В момента сме точно в сезона му и то е много вкусно, сочно и сладко. Така че, докато е време, отивайте до най-близкия магазин или до Лозето и се набавете няколко хубави чепки, за да си направите и вие. Така. Хоп. Слагаме райската ябълка и едно прилично количество с продукти. Съвсем малко водичка ще добавим вътре, защото райската ябълка има чудесното свойство да сгъстява добре. Е така, колкото да завърти хубаво блендера. Така. Включваме и натискаме вълшебния бутон. И сме готови с нашето смути. Спестихме ви няколкото минути мелене, не за нещо друго, защото семчиците вътре в гроздето имат нуждата от малко повече време, за да бъдат смелени изцяло. И прибягваме към най-важната част. Дегустацията. И една чаша, две чаши, три чаши. Заповядай, Люси, изненада. Днес сме трима другари от запаса в ефира на Доброхран и ще се възползваме да си кажем едно хубаво на здраве. Винаги сме готови да опитаме. Така, заповядай. Благодаря. Заповядай, ще си имаме определено и за след малко. Благодаря, сега. Какво се е получило? Искаш ли микрофон? Включен ли? Включен. Добре. Хайде да опитаме много. На здраве. На здраве. Ех, само как изглежда. Сигурен ли си, че е законно? Толкова е вкусно, като го гледам. Не, ако питаш мен, но от днес го законяваме официално с този брой на предаването Доброхран на здравния портал Здрав живот. Благодаря ви, че бяхте с всички нас. Всичко най-добро, до нови срещи и заповядайте отново в страницата на Здрав живот и ако тази рецепта ви е харесала, я споделете с бутончета по-долу. До скоро! Още днес ще направим. Можеш и малко джинджифил да сложим, ама е нищо. На пауза, нали? А не на пауза. Значи го дрежиш.